Мили мои същества, добре дошли отново в моя канал. Днес се намираме в къщата на нашата Барби гранушка, както се вижда. Така, добре дошли в моя канал. Това е втора част на Баба Гранушка. Ако ви хареса видеото, не забравяйте да праснете по лайк бутона и да напишете по коментар, че следваща идея за следващо видео, т.е. трета част, защото и такава ще има. Така, както си ме по традиция, сега взимаме нашата любима вазичка. Нека проверим, ако тая не е в кенефа. Доста хубаво си е обзавела къщата, между другото. Не мога даже да повярвам какво се случва. Така. Олеле! Не мога да повярвам на това, което виждам. Тук Гранушка има сватба с Гранулко. Толкова яко. Завиждам на тая. Всъщност не искам да се жена за тоя. Както и да е. Нека сега повикаме нашата бабунка, която ето идва. Мале, Гранушки, ти си станала много хубава, ама същата дебелана си. И си по-бавна даже и от Изи на оригиналната версия. Така. Мале, колко си бавна, аз даже не мога повярвам, с розова рокля. По лицето обаче си същата грозница, същата лайняна. Тук да не казвам всъщност какво става тук между вас двамата. Дано да не разберете. Много зле. Буквално и бях пред погледа, ама после ми вика Where are you? Така. Ко ми усираш тук капани навсякъде? Аз не мога повярвам, ти sauля с тия капани направо. Въй, Боже Господи. Идвай по-бързо, че няма време. Аре, ма тук съм, какво ми се оглеждаш насам, натам не мога да разбера. Олеле, тук има много много лични неща, тук има много лични снимки, excuse me. Какво става? Тук не мога да разбера. И вазата ти този път е много яка, не искам да я чупиш, моля те. Така. Идвай по-бързо, ма. Най-накрая се сети къде съм. То аз ти бях пред погледа, па ме изгуби после от нищото. Ти направо са олял тия дюнери, тия сапунки, направо ти изпиха мозъка. Така, нищо, че ти се хващам на тъпия капан. И без това ме виждаш. Идвай по-бързо, бе, тук съм. Не мога да повярвам колко си проста направо. Да. И лампите ти чак тук целите падат. Защото не си пазиш къщата. Не знам, що си ме поканила тук. Да ти троша къщата ли искаш, аз не мога да разбера. Тя маси тук да ги ремувна, защото не ми харесват. Така. И махнията картина. Някъде в стената изчезна. Не знам какво стана, не ме обвинявай мен. Къщата ти е толкова обладана и толкова лилава грозна, че направо искам да я потроша. Тук съм в кухнята, само да ти кажа. Да. И като цяло това беше втора част, хора. Надявам се видеото да ви е харесало като цяло и очаквайте трета част. Айде, чао!